кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. От месец юли размерът на пенсиите и добавките ще бъде осъвременен. Увеличението засяга над 2 милиона пенсионери след прилагане на съвкупността от предвидени мерки. Осъвременяване на трудовите пенсии с 11%, повишаване на процента на добавката от пенсията на починал съпруг или съпруга, повишаване на минималния размер на пенсията за осигурителен стаж и възраст, определяне на нов по-висок размер на социалната пенсия за старост, повишаване на обвързаните с тях минимални размери на другите видове пенсии и добавки. Каква е новата сума, която ще получава конкретното лице, може да бъде проверено в единния портал за електронни услуги на Националния осигурителен институт, раздел Електронно осигурително досие за пенсия, рубрика Отпуснати пенсии, актуална справка за пенсионер. Справката се извършва чрез въвеждане на ЕГН или личен номер на чужденец и персонален идентификационен код. От Националния осигурителен институт информират още, че предвиденото осъвременяване от 1 юли обхваща всички пенсионери с трудови пенсии отпуснати до края на 2023 година. На пенсионерите, чието пенсии се изплащат във фиксирания максимален размер от 3400 лева, няма да се изплаща увеличение действителен размер, тъй като и преди осъвременяването пенсиите им надхвърлят законово установения максимален размер. Няма да получават увеличение тези пенсионери, чиито пенсии са отпуснати с начална дата през 2024 година. Те подлежат на осъвременяване, но от 1 юли до година. Изплащането на осъвременените пенсии ще започне следващата седмица от 8 юли и ще продължи до 22 юли в пощенските станции. А за пенсионерите, които получават пенсиите си по банков път, преводите ще бъдат извършени на 8 юли понеделник. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.